Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Фая. Предполагам, че моите постоянни зрители, които постоянно ми гледат новите видеоклипове, знаят, че често говоря на тема мистерии и загадки. Всъщност, някой от вас предполага ли въобще какви тайни може да крие Библията и какви загадки всъщност има в Библията? Ако не сте знаели, това не е проблем, защото днес в този видеоклип ще научите много интересни неща, за които съм сигурен, че преди това едва ли сте ги знаели. Аз съм Айхан Фая, приятели, и добре дошли в моят канал. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че видеоклипът ви е бил интересен, образователен и ценен, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Сега ви желая приятно гледане, приятели! Знаете, живеем в 21 век, светът с новите технологии и модернизации, и именно те позволяват на учените да откриват със всяка изминала година все по-нови мистерии и загадки, свързани с космоса, Вселената, природата и хората. Както във всяка една сфера, и в Библията се крият много мистерии и тайни, за които може би не сте знаели. Приветствам ви в моят канал. Днес в този видеоклип ще научите 7 неразгадани тайни на Библията, както и още много интересни факти. Приятно гледане! Съществувала ли е райската градина? Има интригуващи теории сред теолозите, че райската градина може да съществува в действителност и не е просто символично или митологично място. Поддръжниците на тази теория посочват историята на създаването на всичко в книгата Битие и я тълкуват така, че райската градина може да се намира в близост до Етиопия. Книгата Битие 213 споменава реките, които са текли през градината, включително една, наречена Кихон, която е поддържала цялата страна. Много хора хвърлят дърва в огъня, твърдейки, че палеонтолозите смятат Етиопия за много важна територия за произхода на човека. Преди години в Етиопия са открили челюст на възраст 2,8 милиона години. Бегемот. Странно неразбираемо чудовище, което се споменава в книгата на Йов, се нарича Бегемот. Отрицателно осветено духовно същество, демон на плътски желания, по-специално лакомия. Хипопотамът се споменава в много литературни произведения, включително произведения на английския философ Томас Хобс и в Изгубения рай на Джон Милтън, но никой не е сигурен точно какъв е този бегемот. В Библията създанието е описано като гигантският звяр с крайници, подобни на железни пръти и опашка, подобна на кедър. Теолозите предполагат, че има няколко възможности за това кое е бегемот – слон, хипопотам или дори динозавър, но хипопотамът може да бъде митологично създание, като еднорог, което също се споменава в Библията. Кога ще настъпи апокалипсиса? Библията описва много подробно кога ще настъпи апокалипсисът и как земята и всичко останало ще остане голо. Но основната мистерия остава кога ще се случат тези събития. През последните 1000 години са били документирани около 80 предсказания за деня на страшният съд, базирани на писания. Според писанията, този ден ще дойде в края на периода, който се нарича милениум. През цялата история хората са използвали това писание, за да предскажат потенциален апокалипсис. Например, през 1000-та година армиите са водили войни срещу различни езични страни, за да ги принудят да приемат християнството преди съдния ден. Теолозите казват, че в Библията най-вероятно се няма предвид точно 1000 години. Апостол Петър загадъчно е написал, че за Бог един ден е 1000 години и 1000 години е като един ден. Кога се е родил Исус? Много теолози вярват, че Исус действително е съществувал, независимо дали е бил син на Бог или не. Има много учени фокусирани върху изучаването на живота на Исус. Тези учения са силно осложнени от факта, че изобщо не е ясно кога точно Исус Христос е роден. В Библията директно се казва, че Исус е роден по време на управлението на цар Ирод, когато се е провело първото голямо преброяване на всички граждани на Римската империя. Така че Мария и Йосиф е трябвало да се върне в Виетлем, но това може да не е вярно, тъй като цар Ирод умира 10 години преди това голямо преброяване. Можем само да предположим, че Исус е роден някъде около 1 век, но кога точно не можем да кажем. Историците също са съгласни с факта, че най-вероятно Исус не е роден през 25 декември. Тази дата е била популяризирана като Коледа 300 години след смъртта му и потенциално свързана с празниците на зимното слънцестояние. Липсващите библейски книги. С около 783 000 думи и 1189 глави, Библията е един от най-дългите текстове,
писани някога. Библията се състои от 66 отделни книги, но изненадващо е, че е трябвало да бъдат 83. Най-малко 17 книги са изчезнали безследно от съвременната Библия. Никой не знае какво се е случило. Ние знаем, че тези книги всъщност са съществували, понеже са имали препратки към други части на Библията. Например, летописа 2929. Основната мистерия се крие в написаното в изчезнали книги. Има версия, че написаното там не се е вписвало в общата представа за християнството и тези книги са умишлено скрити. Бил ли е женен Исус? Идеята, че Исус може да е бил женен, е пораждало много спорове, които продължават с години. Има теории, че Исус е бил женен за Мария Магдалена, жената, която често се споменава в Новият Завет. Освен това, папирусът, който е бил отворен през 2012 година, е намеквал за това. Анализите на този папирус са доказали, че този папирус е написан в библейските времена. Теорията за свещените родословия на Исус и продължаваща хипотеза за брака на Исус се твърди, че двойката е имала и дете, чието потомци на теория са могли да живеят векове и да съществуват дори и в наши дни. Пропуснатите години на Исус. Една от най-загадъчните тайни за Исус е какво е правил през живота си между 19 и 30 годишна възраст. Има няколко теории за това къде е живял Исус. Например, една от теориите казва, че той е живял в Кашмир, в Южна Азия. След това той става ученик на буддийски учител в Япония или се присъединява към тайна монашеска секта в юдейската пустиня. Тези теории идват от много източници. Идеята, че е посетил Япония, присъства в местните традиции и идеята се основава на древни документи, които се предполага, че са изчезнали по времето на Втората световна война. Според британската легенда, в която е участвал крал Артур, Исус дори е посещавал Великобритания и е оставил Светия Граал там. Обаче няма значими археологически факти в подкрепа на тази теория. Тези години на Исус остават загадка. Като бонус към това видео искам да споделя с вас интересни факти за Библията, които най-вероятно не сте ги знаели. Библията няма название. Думата Библия произлиза от старогръцки, в превод папирус или книга. По-голямата част от книгите нямат заглавия. Трима другари, приказка за отминалите години, Одисея, но Библията няма нужда от заглавие. Всички хора на земята просто я назовават книга и събеседниците им веднага разбират, че става дума за свещената книга. Най-големият тираж. Към 2013 година повече от 6 милиона са били издадените библии или отделни библейски книги, вече са публикувани по целия свят, което е над 6 пъти повече от броя на копията на следващото най-популярно издание. Над 32 500 нови библии излизат изпод печатната преса всеки ден по целия свят. Преводите. Библията е преведена изцяло или частично на 2377 езика и диалекта и вече изцяло е публикувана на 422 езика, според немското библейско дружество в началото на 2005 година. Дори слепите могат да четат свещената книга на Брайл на 84 езика, а за заетите хора има аудиоверсии на Библията. Най-скъпата Библия. За най-скъпата Библия се смята Библията на немския пионер Йоханес Гутенберг, издадена през 1456 година. Гутенберг отпечатва 180 копия на Библията, от които са оцелели само 21 книги. Различните копия от него се оценяват между 25 и 35 милиона долара. Още по-скъпо е бил оценен Синайският кодекс, принадлежал на руския императорски дом и продаден от болшевиките на Великобритания за 510 милиона долара. Пророчество. Старозаветните текстове съдържат пророчества, които са се сбъдвали стотици години по-късно. В Новият Завет има пророчества и много от тях вече са се сбъднали в историята, което допълнително показва вдъхновението на свещената книга. Библията е най-преследваната книга. През цялата история не е известно друго произведение, срещу което да са издадени закони, за нарушаването на които е наложено смъртно наказание. Например, в Северна Корея хората могат да бъдат екзекутирани за четене на Библията. В Съветският съюз библиите са били насилствено конфискувани от населението, а тези, у които са били открити копия, е можело да бъдат подложени на репресии. Кой факт знаехте и кой не? Бих се радвал да прочета вашите коментари. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Ако видеоклипът ви е харесал, предполагам, че знаете какво трябва да направите. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!